Човек, имаш 11 минути там, вече 4 върват тук, но там няма 1 час, ще отиде. Час. Аре бе, братче, излизай бе малко ти. Ама напъва ли да пъва? Напъва, човек. Дай ми малко вода на свят, водичка. Водичка. Виж какво скочи е там цето. Какво? Мале, огромна риба. Къде бе? Това е някакъв тарпун, сигурно. Адано. Адано. Къде скочи риба бе? Ей, там цялата се обърна цето.